Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се отново да ви посрещнем в моята кухня и да сготвим нещо интересно, нещо вкусно. Днес съм решил да направим почивка от месата, от тежките манджи, да направим нещо лекичко, нещо много приятно. А какво е то? Ще направим сирене. Крема сирене тип Филаделфия, което се прави много лесно, много бързо, с много малко продукти. Какво ще ни бъде нужно за приготвянето на това сирене Филаделфия? Кисело мляко, истинско кисело мляко от някой добър производител, ако имате домашно си направете. Сметана 30%, сол и лимон. Нищо повече. Ще ни трябват 330 грама кисело мляко. Така, след което прибавяме 30% течна сметана. С заквасена сметана няма да стане. Само с течна сметана 30%. След което в купата хубаво разбъркваме. Разбийте хубаво, аз взех тел за разбиване на яйца до такава степен, че да не останат никакви бучки. Да стане една много гладка смес. Сметано-йогуртена смес. Така, вижте. Достатъчно гъсто, няма грудки. Така, сега е време да сложим лимона. Вижте това лимонче, това е собствено производство от моето лимонено дърво. Вижте колко е тънкокор. Ще ни трябва една лъжичка и половина лимонов сок. Една, да речем, че това е половината. Лимонната киселина трябва да пресече, да коагулира млечния белтък и да започне да се отделя суроватка. След което слагаме и една лъжичка сол, чайна лъжичка сол. Разбъркваме. Продължаваме по-нататък. В една по-дълбочка чина аз слагам отгоре една метална скара, след което в едно такова сито слагам на два пласта на дъното, слагам марля, след което слагам още два пласта марля отгоре и така го натискам така, че да слегне. След което изсипваме сместа. Ако имате по-голямо сито, може да използвате, или цедилка, може да използвате нея. Аз ще използвам първоначално това, а след това ще прехвърля в друго по-малко сито. След което сгъваме внимателно краищата на тензуха. Отгоре слагаме някаква тежест и го оставяме в хладилника за поне 12 часа да се отцеди. Измина една нощ, нашето сирене крема вече е готово. Вижте колко се е събрала суроватка на дъното на съда. Междувременно, когато намали обема си сиренето, аз го прехвърлих от онзи гиргир в това сито. Така, сега да видим какво сме получили. Да отворим. Ето го нашето сиренце, което сега ще прехвърлим в по-голяма купа. Така, и вижте, погледнете. Погледнете, просто е страхотно. Виждате ли? Това е истинско сирене крема, домашно, получено по, колко е вкусно, получено по много лесен метод, много бързо. Това сирене може да го използвате както сиренето крема Филаделфия или всяко друго крема сирене. А сега искам да ви покажа това, което в началото обявихме в заглавието, че ще направим сирене крема и с него ще намажем бегълси. Вече сме във втората част на филма за сирене крема, сирене Филаделфия и бегали. За бегалите, това са продуктите, които след малко ще ви представя. Ще ви представя и моята колежка, която е специалистка по тестените изделия. И ако ви се хареса това, което сега ще направим, по-нататък може да поканим, защото тя умее да прави много вкусни питки, торти и разни други неща. Какво ще ни бъде необходимо за тези бейгали? На първо място брашно, след това прясно мляко, мая, разделено жълтък и белтък яйце, масло. Тези маслини така да ги слагаме допълнително за повече вкус, посипка, захар и сол.
Заповядайте, колежки, поздравете нашите зрители. Здравейте, любители на канал Ями Ями. Днес ще ви представя нещо, което може страхотно да съчетаете с пушена сьомга и с страхотното крема сирене. И така, майстор Джоко ви показа продуктите, ви ги представи и аз ще почна с изпълнението. На първо място 250 грама топло мляко и към него ще добавим 50 грама масло, което, тъй като то е топло млякото, то ще се разтвори. Добавяме 2 чайни лъжички захар, която страшно много помага на дрождите на маята да си започнат своята работа и да направят тестото пухкаво и, разбира се, да бухне. Сега, като се разтопи масълцето, ще добавим и маята и в тази смес ще добавя 1-2 лъжички само от брашното, за да направим първата част от приготвянето на тестото, а именно маята да се активизира, да шупне, както се казва. Добавяме и маята. Тя също сега в топлото масло и мляко ще си се разтопи чудесно. Аз предпочитам да използвам жива мая, макар че няма никакъв проблем да използвате и пакетче инстантна мая. След като разтворим добре маята, вътре е захарта, млякото, маслото, добавяме 2 или 3 лъжички от брашното, за да получим една кашичка, която ще оставим за около 10 на минути да се активизира маята и чак тогава ще приготвим основното вече тесто. Изминаха 10 минути, маята вече се активизира, можем да видим балончетата, които се образували отгоре и спокойно можем вече да пристъпим към замесването на основното тесто. Към него ще прибавим белтъка от едно яйце. Жълтъка го оставяме отделно, с жълтъка ще намажем готовите за печене бейгали и ще ги поръсим с специалната поръска. Значи добавяме белтъка, добавяме си солта, която е 1 чайна лъжичка. И сега можем малко по малко да си прибавяме брашното, за да почнем да замесваме тестото. Брашното е хубаво предварително да си го пресеете 1, може и 2 пъти. Така вкарваме въздух в тестото и по-добре бухва. Така, ето вижте, приятели, колко хубаво стана мекичко тестото, не лепне вече по ръцете и, разбира се, след като го месим сега хубаво, ще трябва да го оставим поне 1 час да втаса. Тестото се умеси вече страхотно и сега вече можем да го покрием, за да втаса и нека да видим сега след 1 час какво се е получило от нашето тесто. О, какво страхотно хубаво е станало, с много балончета, много шупли. И сега вече ще го извадим на дъската и ще оформим малки топчета, а в последствие ще ви покажа как да го оформим като бейгали, като гивречета и ще ги оставим за около 10 на минути да се отпуснат. През това време ние ще си загрееме водата, в която ще сложим 1 лъжичка сол и 1 лъжичка сода. И като позаври водата, но не да вари, а просто да не прави балончета, ще пуснем гивречетата за 15-20 секунди. Сега можем да си оформим цялото тесто на топчета с размерите колкото на топка за тенис. Топчетата са ни оформени, ще ги оставим малко да се отпуснат. След като се отпуснаха нашите топчета, можем вече да ги оформим като гивречета. Можем сега, като ги оформим, да намушкаме на парченцата маслинки в тях. Как оформяме гивречето? Спокойно, като вземем топчето с двата
палеца разтваряме тестото, така ще ни е по-лесно. И леко раздърпваме тестото настрани и ги оставяме по същия начин и останалите гевречета. Така, сега както сме ги оформили гевречетата, отново малко да поседят, да се отпуснат. В някои от топченцата прибавихме и маслини. Оформяме ги топчетата, вътре са парченцата маслинки и отново по същия начин правим си дупчица в средата, но вече бейгалите са с някакъв вид изненада. Ето в тези, които ще добавихме. Вместо да ги боцкаме отгоре с маслинките, можем спокойно да си прибавим маслините още докато оформяме топчето. И после отново с два пръста да разтворим и направим дупка. Имаме бейгали с маслини, имаме бейгали и без маслини. Следващото действие, водата ври. Вътре трябва да добавим сол и сода. Не трябва да ври. Просто пускаме по 2-3 бейгала. Не трябва да залепват и не повече от 15-20 секунди с решетъчна лъжица ги обръщаме от едната и другата страна, но не трябва повече да седят, защото ако стоят повече ще се напукат. И така, скъпи приятели, водата вече е гореща и майсторката започва да пуска гевречетата в врялата вода, в която има сложена лъжичка сода, лъжичка сол. Колко време казахме, че трябва да... 15-20 секунди, като 3 най-много ще добавим като начало. И така, извадихме първите 3 и пускаме следващите 3 гевречета. Както казахме, за 15 секунди, 20 максимум, докато майсторката я няма и аз да направя няколко гевречета, да се пише и аз, че съм правил. Така, ето го разбития жълтък, който остана от тестото. Може с 1-2 лъжички вода или прясно мляко малко да го разредим и си намазваме бейгалите преди да влязат във фурната. Сега вече можем да си ги поръсим отгоре с приготвената посипка. Фурната е загрята на 200 градуса предварително. Да попитам, с включен вентилатор или без включен вентилатор? С включен вентилатор и отдолу да е включена долната част на фурната, стават най-добре. А колко време ще печеш? 20 минути, 20-25, не повече. Добре, значи ги вкараме в печката и ще се видим след изпичането. Ето, приятели, нашите вкусни бейгали готови са, бухнали са страхотно. Току-що изкарани от фурната топлички. Сега ще ги оставим малко да изстинат и ще ви покажем как можете да си ги гарнирате с вкусното крема сирене Филаделфия. Може да си добавите пушена сьомга. Разбира се, може и някоя саламче, кашкавалче, каквото пожелаете, може да си сложите. И така, скъпи приятели, майсторката свърши своята работа. Вижте какви страхотни бейгалчета направи, които вече са поизстинали и може да опитаме. Ще преместим тавата малко на другата страна, а тук ще сложим това, което ще ни трябва за дегустацията. Така, искам да ви покажа този нож. Не знам дали някой от вас е виждал такъв нож, дали някой помни. Тук много добре се вижда Made in GDR. Или това е ДДР, или това е Германската демократична република. Това нож е на повече от 40 години, обаче за хляб върши страхотна работа. Значи взимаме едно хубаво препечено бейгалче, топло, и го режеме през средата. Погледнете, вижте каква красота е водата. Така, след което взимаме от сиренето, намазваме. Между другото, сиренето, понеже поизсъхна, аз му сложих малко сметана, така и стана малко по-за размазване, да го наречем.
Така, след което слагаме 2 парченца пушена сьомга. Айде още едно бонус, че майсторката много се стара. И ще сложим малко повече. Заповядай и си кажи нето какво си направили. Какво сме направили. Едно и за мен. Само се казва, майката яде на децата не дава. Да, както казаше моят дядо. Сега и аз да го опитам. Божествено. Наистина божествено, нямам думи. Това е, скъпи приятели, видяхте как се прави сиренето в Филаделфия, видяхте как се правят бегалите, топли. Сьомга не мога да ви покажа, защото тя се прави по друг начин. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От нас с майсторката всичко най-хубаво. До нови срещи. Бъдете здрави!